бонус трака реших да е нещо като заребявка за хората, които биха взели диск албум. Повечето от познатите не знаят, че съм голям фен на King Von. Може и да се личи, не знам. Но да, той е инспайрнал ме доста да правя музика, вдъхновил ме в тази сфера точно. Някой ако гледа по-повърхностно. Лил Дърк, по-скоро. И Дърк също много ме е вдъхновил. Дърк ми е любимия артист. Но така ето и дед казвах. Някой ако гледа по-повърхностно върху нещата би казал, че може би ги имитирам тия хора, но това this is not the case, защото просто все едно продължавам легасито и правя нещо в негов стил, което в България го няма. Това е моята цел и точно чрез този албум се опитвам да достигна до някакъв нов стил в българската хип-хоп сцена. Защото според мен са станали много такова еднотипни нещата напоследък. Потом се ги разчупя малко. Ти реално му отдаваш някакъв респект, пишейки името тук. Да. Не, той че... като фит с него. Да, виждам, така си го записал, но... Ами, направи го като такова. Менох му един unreleased трак с припев и с open verse. И просто му влязах. Нямаше как. Няма как просто.